Убедителна победа за Румен Радев при 100% обработени протоколи. Какви са реакциите на партиите след вота? Посолството на САЩ у нас позиция за Крим. Започваме с водещите теми от деня след балотажа. Аз съм Ваня Младенова. Добър вечер. Официално Румен Радев печели изборите. Това обявиха днес от ЦИК при обработени 100% протоколи в районните избирателни комисии. Президентът печели втори мандат с гласовете на 1 539 000 души или 66,72% от избирателите. Неговият опонент Анастас Герджиков е получил подкрепата на 733 791 гласоподаватели, което е 31,80% от имащите право на вот в неделя. Радев печели вота във всички избирателни райони в страната, с изключение на Кърджали. Гласовете в чужбина също са в полза на действащия президент. Румен Радев печели вота на почти всички партии и е предпочитаният кандидат както в градовете, така и в селата. Всички партийни симпатизанти, без ГЕРБ и ДПС, са го подкрепили. Като най-отчетливо това е при БСП, които застанаха зад Радев и на тези избори. Сериозна подкрепа идва и от Продължаваме промяната и Има такъв народ. Подобната картина на масова подкрепа има и професор Анастас Герджиков, но сред симпатизантите на ГЕРБ, като 88% от тях са го предпочели за държавен глава. 12% от привържениците на Борисов обаче са дали гласа си за Радев. 2/3 от гласоподавателите на ДПС са избрали Герджиков, а 28% са подкрепили Румен Радев. Какво е разпределението по пол, местоживеене, образование и етнос? Отговорите сега. И мъжете, и жените еднакво са подкрепили двамата кандидати за президент, показва социологията. Това, което прави впечатление все пак е, че при Румен Радев като че ли подкрепата е в малко по-голяма степен представена сред групи с по-благоприятна жизнена перспектива, т.е. и по-млади хора и хора в по-големите населени места. Така се оказва, че живеещите в големите областни градове масово подкрепят Румен Радев. Той е по-предпочитания кандидат и в по-малките населени места. Доскорошният монопол на ГЕРБ е разрушен. Всъщност това е големия извод от тези избори, че в големия град и в столицата вече нямаме такава видима доминация на ГЕРБ, каквато имаше по-рано. Знаете, ГЕРБ е много силен точно на ниво областни градове, беше много силен на ниво на София. Сега като че ли новите формации започват да вземат тази ниша. От вишистите почти 40% повече са избрали Румен Радев. Президентът обира и предпочитанията на гражданите със средно или основно образование. Християн е студент в четвърти курс на Софийския университет Свети Климент Охридски и гласува за досегашния президент, след като не вижда алтернатива. Точно, че съм студент на Софийския университет, беше основната причина да не подкрепя нашия ректор, за съжаление. Смятам, че има много неща за оправяне в самият университет. Например, няма туалетна хартия дори в туалетните и топла вода, да оправи проблемите на място, където работи вече и след това да се стреми към новите позиции. Негови колеги обаче се оказаха на противоположното мнение. Не симпатизирам на господин Радев, защото като студентка смятам, че за да бъде ректор на Софийския университет има защо. И на този балотаж има преливане на гласове. Около 6% от гласувалите на първи тур за Герджиков тази неделя са избрали Румен Радев. ГЕРБ са отишли изцяло при Герджиков. ДПС са гласували 3:1 в полза на Герджиков. Все пак има някаква част, която са гласували за Радев. Но ДПС почти не гласуваха вчера. Или айде излязоха, може би, половината от хората, които излязоха на първия тур. За Турция излишно да говорим, то се виждаше целия ден. А според разпределението по етнос, 69% от българите са предпочели Румен Радев. Почти същият е и процентът на ромите, докато 2/3 от турците са разпознали Анастас Герджиков като техният кандидат. Политически реакции след балотажа. Още в изборната нощ Продължаваме промяната и БСП поздравиха Румен Радев и Илияна Йотова. От партията на Петков и Василев започват разговори за съставяне на кабинет във вторник.
Какви са нагласите на политическите сили за новия мандат на парламента и държавния глава? Вижте. Първи Румен Радев поздравиха от Продължаваме промяната с равносметката, че 90% от техните избиратели са подкрепили настоящия държавен глава. Днес вярваме, че промяната наистина ще продължи заедно. Ние сме готови да работим с този президент. Ние знаем как той работи и знаем, че слага България над всичко. Така че запретваме ръкави и ни чака много работа, но заедно ще успеем. Първите застанали зад Радев и Йотова преди 5 години останаха зад гърба му и след втората им победа. Смазваща разлика. Поздравяваме победителите. Искрен. Румен Радев и Илияна Йотова. Дано вече с приключването на изборите политическата обстановка да се успокои и да се захванем за сериозна работа с създаване на редовно правителство, на парламент. ГЕРБ, Има такъв народ и ДПС не пожелаха да коментират изборния резултат. И въпреки, че преди вота избирателите на Демократична България бяха призовани да гласуват по съвест, една от партиите в коалицията определи при избирането на Радев като категоричен успех. Получил е два пъти подкрепата, колкото своя опонент. От една страна, защото имаше и по-ниска избирателна активност, от друга страна, защото през годините той беше много последователен. Други обаче разчетоха резултата предпазливо. Има две неща, които трябва да се отбележат и които всъщност превръщат победата в пирова. Първото е, че Румен Радев, пък и неговия опонент Герджиков, загубиха в сравнение с подкрепата, която двете формации са имали през 2016 година на предишните президентски избори, стотици хиляди гласове. И второто нещо е ниската избирателна активност. Продължаваме промяната. Има такъв народ, БСП и Демократична България започват експертни разговори за правителство във вторник. Партиите са категорични, че този път пресечните точки между тях са повече от разделителните линии. Почваме да работим детайлно, така че да направим ясен, конкретен, точен план. Ще намерим сечението, сигурни сме, но не виждаме как с десни средства могат да се постигнат леви резултати, особено в тези кризи. Това, че тази коалиция ще бъде основно център базирана, ще даде възможност ние да имаме както някои по-леви, така и някои по-десни политики, колкото до персоналния състав на правителството. Той още не е обсъждан. Първите теми на разговор ще бъдат в секторите икономика, енергетика и правосъдие. Наказателен вод и обединение срещу бившите управляващи от ГЕРБ. Така анализатори разчетоха резултата от втория тур на президентския вод, който показа възможност за широка коалиция в бъдещия кабинет. Какви са обаче рисковете пред новото коалиционно управление и каква ще е ролята на президента в него? Резултат без изненада след балотажа, но белязан от ниска избирателна активност заради апатия и политическа умора, отчитат експертите. Но независимо от това, имаме една ясно категорична победа на Радев. И тя не е толкова, разбира се, и победа само на Радев, а е така победа на общественото мнение, което беше изразено наистина, както каза моя колега Андрей Райчев, не още на протестите през лятото. Късната номинация на Анастас Герджиков и прекомерната близост с ГЕРБ му коствала евентуалната победа. Нито успя истински да се превърне в кандидат на ГЕРБ, в този смисъл да мотивира някакъв вод около своята кандидатура или да се разграничи от тях и да търси някаква по-широка подкрепа. Всичко това дойде естествено от факта, че неговата кандидатура се издигна много късно, той не е политик по принцип. Гласуването на втория тур е и вследствие от изборните резултати на партиите. Бъдещо коалиционно управление обаче ще е трудна задача, смятат експертите. Имаме откровено антиваксърско заявка от страна на Слави Трифонов и неговата формация. На среща си имаме Кирил Петков, който заяви, че би искал да продължи с промените в тази посока, свързани с зеления сертификат. В крайна сметка, големия въпрос наистина не е дали те ще могат да играят едно хоро, без значение колко безумно е това хоро, а дали ще намерят сили, всъщност и основа, на която да построят една подобна сглобка. Хорото е безумно или умно, в зависимост от посоката, в която му се даде. А тя се определя от политиките, които ще бъдат реализирани. А според експертите, публичното провеждане на консултациите е единственият механизъм за подкрепа от българските граждани към бъдещо правителство. Съединените щати са дълбоко загрижени от изявление на президента на Република България Румен Радев, в
които той определя Крим като, цитирам, руски. Това се казва в изявление на Американското посолство в България, изпратено до медиите. А от президентството също отговориха с официална позиция по въпроса. От посолството посочват, че Съединените щати, G7, Европейският съюз и НАТО винаги са били ясни и обединени в позицията си, че въпреки опита на Русия да го анексира и продължаващата окупация, Крим е украински. А по-късно днес от президентството на България отговориха с официална позиция, че Крим се контролира от Русия и това не може да се промени по силов път. Държавният глава Румен Радев нееднократно е заявявал, че анексирането на Крим е в нарушение на международното право. Това е ясно изразена позиция на Република България във всички международни организации, информират още от президентството. 70-годишна жена загина при пожар в павилион за вестници в Пловдив. По данни на МВР, огънят е избухнал около 4 часа сутринта. При обход полицаи забелязали да гори павилион за вестници. До идването на екипа на пожарната, те започнали да гасят пламъците с помощта на пожарогасителя от оборудването на автомобила им. В будката са открити тялото на жертвата и газова бутилка, която е захранвала уред за отопление. Хората в района предполагат, че изпускане на газ от вентила е довело до инцидента. По техни думи, пловдивчанката от дни е нощувала в павилиона, тъй като е била изгонена от квартирата си. Симпатична и добра жена, всеки ден си купувах вестник от тук, приказвахме си. Нищо лошо не мога да кажа. Кротка и тиха ми се е виждала, но не с нея познавам. Просто само съм я виждала. Ема сега идвам и го виждам и се останах като гръмната. Тук на квартира била и сигурно за гръмнал банката, не знам. Изгоряла е. Мария. Мария, да. Мария се казва. И към случаите на коронавирус за последното денонощие. 733 са положителните проби от направени над 13 900 теста. Приетите в лечебни заведения за 24 часа са над 230 души. Починали са още 73 от диагностицираните с коронавирусна инфекция. Това показват данни от Националната информационна система. Към новините от света. Продължават протестите срещу противоепидемичните мерки в няколко европейски държави. Най-големи размерици е имало в Брюксел и в няколко района на Холандия. В Холандия протестите продължават вече трети ден. Ситуацията в Ротердам излезе извън контрол и принуди полицаите да стрелят в тълпата. Има 4 откарани в болница с огнестрелни рани. Полицията и регионални медии съобщават за още протести в Енсхеде, Грёнингер и други области. Групите са нападали полицаи с факли, счупили са витрина и са създали безредици в центровете на градовете. В двата града беше издадена заповед за извънредно положение и се е намесило мобилно полицейско звено. Съобщава се и за няколко ареста. Приблизително 35 000 протестиращи предизвикаха безредици в Брюксел. Полицията информира за повредени коли, както и за подпалени барикади. Демонстрантите са замерили с камъни и пиратки полицията, като в отговор служителите на реда са използвали водни струи и сълзотворен газ. Кола се вряза в коледен парад в град Локеша, щата Уисконсин и взе 5 жертви. Автомобилът е минавал през хората с бърза скорост и не е спирал. По данни на очевидци, колата се е врязала в група деца. Детската болница в Уисконсин съобщава, че има 15 пациенти и няма смъртни случаи. Шефът на полицията коментира, че около 16:40 часа червен автомобил е пробил парадните бариери и се отправил на запад по главната улица. По време на инцидента офицер е изстрелял оръжието си срещу заподозряното превозно средство, за да се опита да го спре. По-рано властите съобщиха, че 11 възрастни и 12 деца са били транспортирани до местните болници. Други са били взети от приятели и семейство. Пострадалите са над 40 души. Отново у нас. Днес празнуват адвокатите. На тази дата през 1888 година Петото народно събрание приема първия закон за адвокатите в България, създал предпоставки за изграждането на съвет на адвокатите.
В следващите минути ще ви разкажем историята на един от най-възрастните практикуващи адвокати у нас, Йордан Минчев. На 93 години адвокатът продължава с делбите, наследствата, разводите, там където животът на малкия човек се сблъсква с системата. Йордан Минчев започва работа в Великотърновската адвокатура през далечната 1956 година на 8 март. Вече 65 години професията е част от ежедневието му. След априлския пленум на въпроса от кога съм адвокат, аз казвах тогава, аз съм от априлските адвокати, както имаше априлски поети, априлски писатели, априлски общественици. Първият ден на адвокатурата се беше празник, 8 март на жената. Търновският адвокат още работи на машина Ерика от 58 година. Кантората му е отрупана с папки. Пази всяко дело, по което е работил. Първите ми дела бяха свързани с установяване на трудов стаж от работници и занаячи, които са работили по договори, но не са били осигурявани по закона за осигуровките. Йордан Минчев споделя, че и работата на юристите се е променила с времето. Категоричен е, че реформа в съдебната система трябва да има. Ако кажа действителната фактическа обстановка, много от колегите съдии ще ме гледат накриво. Търновският съд до 1989 година се смяташе като отделение на Върховния касационен съд. Моето категорично становище е, че прокуратурата трябва да бъде наистина самостоятелна институция. Йордан Минчев завършва право, но мечтал да стане журналист. Въпреки това е благодарен на професията си. Казва, че опитва да запази съвестта си. И това за него е най-важното. Връщаме се на тема избори. Само в един район във Варна изборите бяха предопределени. Ламата на име президент в зоопарка безапелационно спечели изборите за втори мандат. Радослава Христова разказва. Той е втори мандат президент, въпреки че никога не се е явявал на избори. Всеобщ любимец на всички, той е ламата наречена президент. Достойна ли е тук ламата за президент? Ми, тук да, може би да. Достойно. Видя ли ламата? Да, видяхме я. Наплю ли ви? Не. И както подобава за един държавен глава, варненският президент на зоопарка проявява истински лидерски качества. Като характер е доста своенравен, доста обича да контактува с хората, но в същото време и от време на време става нападателен и малко груб. Георги Тодоров допълни, че не е лоша идея двамата президенти да се срещнат някой ден. С удоволствие бихме го приели, дори за мене, за нас де е хубаво да поеми една инициатива за осиновяване на президента от президента. От президентството. Ламата президент има и друга привилегия. Тя никога няма да влезе в предизборна битка. За разлика от другите президенти, нейният мандат е вечен. Останете с още интересни новини в WebZone. Тази седмица с Николета Атанасова. Здравейте, WebZone фенове! Предстои ви една седмица изпълнена с интересни новини с мен Николета Атанасова. Няма да губя повече време и започвам. До Коледа остават, броите ли ги? Точно 24 дена. Глоба от 1000 долара за мъж украсил дома си твърде рано за Коледа в Флорида. Поставянето на външни лампички в Флорида е забранено до Деня на благодарността. Е, кой би си помислил, че радостта от наближаващата Коледа и желанието да разпространиш малко празнично настроение може да се окаже наказуемо? Е, оказа се, че не всички са в настроение за зимните празници във Флорида. Жителя на Слънчевия щат Майкъл Мофа е получил уведомление за глобата,
глоба от 1000 долара от Асоциацията на собствениците на жилища за това, че е украсил къщата си за празника твърде рано. Радвам се, че в България няма такава забрана, че започнах и аз да слагам лампички вкъщи. Оставаме в щатите. Рядко копие на Конституцията на САЩ, продадено на търг за 43 милиона долара. Цената на продадения документ на търг е световен рекорд за исторически документ. Аукционната къща, която организира продажбата, заяви, че предметът е едно от само 13-те известни оцелели копия на американската харта, подписана на 17 септември 1787 година в Филаделфия от бащи основатели на Америка, включително Джордж Вашингтон, Бенджамин Франклин и Джеймс Мадисън. Продадения в четвъртък оригинален екземпляр, един от само два, които все още са в частните ръце, в случая на американската колекционерка Дороти Голдман, беше оценен през септември миналата година на 15-20 милиона долара. В крайна сметка той бе продаден за два пъти по-висока сума и то само за 8 минути. Изстрелваме се в космоса. Американският товарен кораб се разкачи от Международната космическа станция. Предвидено е той да остане на орбита още близо един месец, като се беше скачил на Международната космическа станция на 12 август и достави на станцията 3,7 тона товари. Предвидено е кораба да остане на орбита още близо един месец и да предава със специални датчици информация за своята термозащита. След това двигателят му ще се активира на 15 декември и корабът, който сега е натоварен с отпадъци от Международната космическа станция, ще изгори в плътните слоеве на атмосферата на Земята. Минаваме през света на филмите. Смъртта може да почака е най-касовия филм в ерата на пандемията. Той отбеляза две страхотни постижения. Последният филм на Джеймс Бонд задмина по бокс офис успехите на Бързи и яростни 9. След като кината отвориха врати след дълга пауза, наложена от пандемията, в бокс офиса се наблюдават постепенно нарастване на броя на посетителите. Двете постижения са: първо, филмът, режисиран от Фукунага с участието на Даниел Крейг, задмина 558 милиона долара на Бързи и яростни в световен мащаб и се превърна в най-касовия холивудски филм в ерата на пандемията. Второ, филмът спечели над 700 милиона долара в световния бокс офис. Така си казваме довиждане в понеделник вечер. Останете с програмата на TVN. Такива бяха по-важните теми от днешния ден. Вижте какво ще бъде времето. Аз ви пожелавам спокойна вечер.